Здравейте приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес предлагам да приготвим невероятно вкусна риба. Дори у нези от вас, които са равнодушни към рибата, ще бъдат приятно изненадани от вкуса на днешната ни рецепта. А за рецептата днес ще ми трябват на първо място... Два броя, средно големи риби. Разбира се, рибата трябва да е прясна, затова съм избрала ципура от лидал. Прясната риба в Lidl е сертифицирана за свежест, качество и чистота от института SGS. затова и аз се доверявам на нея. Освен ципура, днешната рецепта може да бъде приготвена и с други видови риба, които също може да откриете в Lidl, като например лаврак, пастърва, шаран. Първо ще подготвя рибата. Рибата е вече изчистена, но все пак има още някои дребни неща, които трябва да направите. Да извадите хрилете на рибата, хубаво да я измиете под течаща вода и да подсушите с няколко броя хартиени кърпи. След това леко усолявам така подготвената риба и за сега можем да оставим готовата за рецепта риба на страна и ще си заемем с останалите продукти за нашата рецепта. Останалите продукти за рецептата са следните. Лук. Аз съм подготвила две големи глави лук, но може да вземете дори до 4 броя големи глави лук. Две глави чесън и две червени чушки. И освен това ще ми трябва и един лимон. Всички зеленчуци и лимона са от лидал. Обичам да пазарувам зеленчуци и плодове в лидал, защото те си тестват за над 700 вида остатъци от пестициди и съответно съм по-спокойна, когато взема зеленчуци или плодове от витрините на Лидъл. Също така за рецептата ще ми трябват и подправки. Подправки, които са подходящи за риба. Аз ще използвам по една чаяна лъжица риган Бусилек, мащерка и мента, половин чайна лъжица, лют червен пипер, то е по желание, ако обичате по-пикантни вкусови и също така сол на вкус. Подправките може да комбинирате и по ваш вкус. За рецептата ще ми трябва и малко олио. И сега, внимание, рибата днес ще приготвим в плик за печене, затова ще ни трябва и един брой плик за печене в фурна. Сега вече можем да стартираме приготвянето на рецептата. Първото нещо, което ще направя аз, една от двете подготвени червени чушки трябва да настържим на ситно ринде. Получава се ето такова пюре от червена чушка, заедно с сока слагам в малка купичка. Тук прибавям и всичкият чесън, който прикарвам през пресата за чесън, а също така добавям и подготвените подправки. Разбърквам всичките съставки в купичката и трябва да прибавим тук сок от един лимон. Моя лимон няма семки, затова спокойно го изтисквам в купата към подправките. Ако вашия лимон съдържа семки, трябва да прецедите сока и чак тогава да прибавите в купичката с подправките. Отново разбърквам ароматният сос в купичката и го оставям за сега на страна. Изчистила съм и втората червена чушка. Нарязвам я по този начин. Също така ще нарежа и двете глави лук. Както ви казах в началото, може да вземете повече лук, 4, дори 5 глави. Този лук в ястието ще стане невероятно вкусен и повярвайте ми, дори няма да ви стигне. Сега съвръщаме отново към рибата. Ще трябва да направим надрези върху рибата и те ще бъдат на разстояние около 2 см или един пръст, един от друг, по цялото тяло на рибата. При това тези разрези трябва да бъдат доста дълбоки и да стигат чак до средната кост на рибата, но без да засягат тази кост. Ето такива дълбоки разрези правя и от двете страни на всяка една от двете риби. Вижте как изглежда сега. Рибата след като съм направила разрези от двете страни, същото повтарям и с втората и сега вече трябва да сглобяваме нашата рецепта. Смесвам нарязаната чушка и лукът, а рибата започвам да я мажа с соса от моята купичка с подправките, като се опитвам във всеки един разрез на рибата да вкарвам от този ароматен сос. Сосът трябва да бъде вкарван и от двете страни в разрезите на рибата и освен това хубаво намазвам с тези подправки вътре коремчето на рибата и слагам като пълнеж малко от нарязания лук с червената чушка. Сега поливам рибата от двете страни с малко олио и трябва да вкарваме рибките в турбата за печени, но преди това изсипвам нарязания лук и чушка в турбата за печене, разпределям в турбата като възглавничка за нашата риба и вкарвам вътре в турбата двете риби. Освен това, целият сос, който ми е останал, също вкарвам в турбата заедно с самата риба. Разпределям всичко добре в турбата, още мъничко, няколко капки олио и сега завързвам турбата, всяка една турбичка има вързанка, който е готвил с пликови запечени. Знае това нещо. Завързвам, без да дупча турбата. Слагам в загрятата до 180 градуса фурна за 40 минути. След 40 минути рибата ми изглежда ето по този начин. Вижте как се е надула турбата. Сега внимателно, тъй като турбата е пълна с горещ въздух, разрязваме турбата. Внимавайте да не се изгорите. Разгъваме разрязаната турба, за да отворим рибата. Сега връщаме рибата обратно във фурната за около 5-6 минутки. След това изкарвам и се получава ето тази красота. Нямате представа какви аромати се разнасят из кухнята и колко е вкусна рибата, приготвена по този начин. Към рибата имате също така и божествен, ароматен сос, който много добре допълва изпечената риба. Сигурна съм, че веднъж, ако пробвате тази рецепта, няма да спирате да си приготвите рибата вкъщи по този начин. И както винаги да не забравя да добавя за онези, които вече са харесали рецептата и ще искат да я приготвят. Всички необходими продукти за рецептата с точен тим количество ще намерите долу в описанието под самото видео, за да можете още по-лесно да приготвите тази рибка. Остана само да ви благодаря, приятели, че отново бяхме заедно, че сте избрали да гледате моя канал и моята рецепта. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали!